Никога вече няма да си същият състезател. Приеми го. Да се оттегли ли светкавицата Макуин? Аз ще реша кога ще приключа. Този юни Джаксън Сторм е част от новото поколение елитни състезатели. Трета победа за дебютанта. от създателите на търсенето на Дори отвътре навън. Вече няма да си толкова бърз, но може да си по-умен. Мога да ви помогна, господин Макуин. Нищо не е приключило, докато Макуин светкавицата Ще ти покажа, Сторм. не отвърне на удара. Колите 3. 16 юни в кината на 2D и 3D.